искате да направите перфектния подарък? В Техномаркет! Сега е точният момент. Можете да купите така, онлайн или от мобилното приложение, но може и така, от магазините в цялата страна. Изберете уреди за гладене Philips, парогенератор за бързо и лесно гладене с автоматично подаване на пара и премахване на гънките с едно движение. Уред за гладене с мощна и непрекъсната пара, всичко в едно, с многоъгълна дъска за максимално удобство при гладене под всякакъв ъгъл. Купете уреди за гладене Philips сега на топ цени и на изплащане без оскъпяване с банка ДСК. Ние ще ви го доставим безплатно с опция допълнителна гаранция или на изплащане.